Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Казвам се Мария Цонева и съм от Казанлък. Обичам моя град и съм горда с видимите резултати през последните 4 години. Кандидат съм за общински съветник от политическа партия ГЕРБ. Желая да вложа силите, уменията и любовта си за надграждане на свършеното досега, защото съм уверена, че ще живеем в модерна, непрекъснато развиваща се европейска община. Като дългогодишен хорист в хор Петко Стайнов съм имала възможността да посетя много градове по света, да се запозная с тяхната култура и традиции. Всеки път, когато се завърна в Казанлък, оценям, че моя град има място на картата на света. Като общински съветник ще насоча усилията си за популяризиране на долината на розите и тракийските царе в България и по света. Знаем, че в града се намира единствения на Балканите музей на розата с над 10 000 експоната, свързани с розопроизводството. Не случайно празникът на розата се провежда вече 112 години и не е само няколко дни, а месец. Има уникалния шанс да стане част от списъка с нематериалното наследство на ЮНЕСКО. Ще работя за съхраняване на духовността и казанлъшките културни традиции. Обърнахме погледа на света към Казанлък и нашето културно наследство с знаменателната изложба в музей Лувър, Париж. През последните 4 години община Казанлък усилено работи в посока реклама на туристическите ни продукти и доказателство за това е участието на Казанлък в туристическите борси по света, като Холандия, Финландия, Русия, Япония и други. Ще работя за продължаване на започнатите промени, за прозрачно разпределение на средствата за култура, утвърждаване на културния календар на общината. С позитивна енергия и любов към нашата община трябва уверено да продължим напред. За да ме подкрепите, гласувайте с номер 19 бюлетините за кмет на община Казанлък, листата за общински съветници от ГЕРБ и кметове на населени места. Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.